също така за принцеса Арзу специално. Да ги малко микрофона. За принцеса Арзу поздрави специално за принцесата на мама и тате. За най-красивото бебе продължава поздрави специално. Слънките очички, радващи всички. Айде, Жокера Санела. Поздрави от най-щастливия татко, от Джими специално и от най-добрата майка за тяхната принцеса. За принцеса Арзу специално, за принцесата на фамилията. За най-красивата принцеса 20 точки пристигнаха. Сега и още 50 точки пристигат. Продължавам поздрави за най-красивата принцеса на мама и тате. За принцеса Арзу специално. И от Донка и Лики пристига още една паричка за най-прекрасните, най-щастливите родители продължава. И още една паричка пристига от Донка и Лики и от Чичото, от Вричето, от Иско още една паричка пристига за най-красивата принцеса и от Лелята още една паричка пристига, от Рики още една паричка, от Ганчо още една паричка за най-красивата принцеса на мама и тате. За принцесата на фамилията пристига и още 50 точки от най-щастливия татко. Продължава за неговата принцеса и от Ангел още една паричка пристига за принцесата на фамилията. Аре, Джими! На мама гордостта, на тати слабостта, на мама гордостта, на Джими слабостта. И още една паричка пристига, още 50 точки. И още парички за камерата от най-щастливия татко и най-добрата майка, разбира се, продължава за тяхната принцеса. За принцеса Арзу продължава. И за най-щастливия татко, за най-добрата майка и за тяхната принцеса, за принцеса Арзу. И пристигат още 50 точки, още 50 куршума за диджей Криси от най-щастливия татко. Шука речи, а ти нясма. Рикито иска да заповядат на нас на данси на Рики Иско. И още парички пристигат. Отново продължава за най-красивата принцеса. И още парички от най-готиния брат на чурбаджията, от Иско. И от Рики още парички. Продължава за гордостта на фамилията, за принцеса Арзу специално. Хайде! Исанела, Исанела, Сунава, Кайрувила, Каро класо спичар юма, Мянгарга тилума. Исанела, Исанела, за най-щастливите родители продължава. И най-вече за принцесата на фамилията. Сега продължаваме голяма да порасне на тати и мама да прилича Жулиета. Поздрави специално за най-красивата. Продължаваме за
човека, който печели не по 1000-дарка, а по 2000-дарки. И още 50 точки пристигат от Джими Китайца за най-готините върнучени и за най-готиния брат, разбира се, за Рики шампиона! Щастливата майка! И за чичето, за чичето! Поздравления, баща! Когато взема на чизи парата, обичам да печеля 1000-дарка на ден, всеки да започне да работи за мен. И още една паричка от студио Джими пристига специално за неговите приятели, за най-добрите приятели на веселата и за най-красивата принцеса. Всички да започне да работят за мен. На всеки му е яко да се движи с мен. Щото ме познават, знаят, че съм заведен. Имам оригинал и не съжалявам, защото заразнам, защото я продължавам. И още една паричка пристига от Бате Генчо за най-щастливия татко продължава. И поздрави продължава специално от студио Джими за студио Генчо, като казва това е един от малкото истински приятели. Живи здрави! Яшаме студио Генчо! И от Ганчо Стрелата още една паричка, като казва Джими, не ми е приятел, Джими ми е брат. Мои шампиони! Всеки да започне да работи за мен. На всеки му е яко да се движи с мен. Защото ме познават, знаят, че съм зареден. Искам да печеля 1000-дарка на ден. Всички да започнат да работят за мен. Но всеки му е яко да се движи с мен. Щото ме познават, знаят, че съм заведен. Амина. Голямо да порасне, че ми да прилича
Няма да порасне на мама и тати да прилича. Dla mnie wszystko
нас. Значи един поздрав от най-щастливия татко от Жуми Китайца за всички приятели, за всички колеги, оператори, като казва така, заедно всичките да се съберете, пак не може да го бутнете, пак не може да го видите. Човека с телефон ще да снима пак по-добре. Така казва той, на него се събере. Ай, ти дам пари. Ай, ли са работи? Няма да получат. И 10 точки за DJ Крис, виж са, аз съм оператор. И за най-добрата фризьорка, за втората ми жена. И за най-добрата фризьорка, за Нонка. След малко ще има и си мазлива. И за най-мощния звучител, за Ангел Мошко! Яшам Ангеле! За човека, който направи стрелата оркестър, за Ангел Мошко! И 10 точки пристигат от страната за Ангел Мошков, като казват за най-мощната апаратура. И още парички пристигат от Ангел за всички приятели за твоята компания. И още парички пристигат от Чили, като казва наистина за най-мощната апаратура за Ангел Мошков. И от Рики още една паричка за колегата, за най-мощната апаратура, за Ангел Мошко, за човек на без конкуренция. И от Студио Генчо още една паричка пристига за всички приятели, за всички колеги и за най-щастливия татко. И да забравим най-вече за новородената принцеса, за принцеса Антусуцелна, за принцесата на фамилията. За най-добрата майка! Ясна! Айде, лонга фейсте! Ясна!
Zaczynamy ćwiczysko! I pристига още една паричка. Специално за Чичалиско продължава. И още една паричка от Чичалиско за принцеса Арзу продължава. И се чува микрофоната. Яша. Чек. И за баба Лена продължава. И за Чичалиско. Яша от малкия иско за големия иско. И чека продължава. И чапа. И от Ангел пристига една паричка. За Чичо иска да чека продължава. И за Лена и за Чичо иска от Чими една паричка. И от Ранчо Стрелата още една паричка. За Чичо иска и за Лена. И още една паричка от Рики. И чека продължава за Чичо иска и за Лена. За принцеса Арзу. За играчите Бодро и специално. И за всички приятели. Яшка шампиони. Чек. И за малки иска. Студио иска. Не издържа половин час след повече. За дясната ръка на студио Чими Китайца. В ръка половин час след повече. От година студио иска около. Чек. Яса. Чек. Хайде! И за втория оператор, за дядото. И за Бати Генче специално. Поздрави с много целунки от страната. И от Чили. Продължавам поздрава за студио Генчо. За развивача на Пловдивския окръг. За развивача на Варната. За развивача на Варната, за студио Генчо. И за най-добрата най-щастливата майка, разбира се. И така, продължаваме жена ми Султанка, продължава поздрави от Чими специално за неговата съпруга, за неговата Султанка от Чими Китайца, специално за неговата прекрасна съпруга продължава жена ми Султанка. За най-щастливите родители поздрави специално. За малки иско, туди иско. За частния парака на Чими, който да бъде самостоятелен. Аз ще ти помогнам за реформи. Виж, студио Генчо да взима с него, бутате награда от всякъде. Мамо, майчице,
Помисли си не забудь, че я дана. Бързо си не я открадаш. Че ти взема свикяна. Ке ти я държа любовта. Жената ми жена, майко. Парите ми пари, яко. Купята ми купята. Яла ти ходи. Жената ми е сумънга. Най-красивата бомбанга. Граница е без друга. Она е моята дума. За нея живея. И 10-15 костюма няма да ги броим, 10-15 костюма от бабата от гранит, 50 точки, 50 куршума от китайца, за двете баби специално. И за най-готиното Шуре специално поздрави от най-щастливия татко, като ги каним всички на дансинга, докато дъжда не почне. Давай камерата. И от другата баба един чиф златни обици за принцеса Арзу. За дашките специално от баба Арзу. И от Нонка и Рики една златна гривничка. От Нонка и Рики. И продължава един поздрав от колегата, най-мощния звучител Ангел, специално продължава Кандрава. Ченоне! Айде! Специално за... много бърком правиш, бе! И още парички пристигат от най-щастливия татко! И още парички пристигат! За циганския Моцарт! За Рики Мошков! За циганския Моцарт продължава! За наказателя на комунистите! Yaşar Riki! Çek! И от Нонка Фейшн пристигат парички за Рики, за най-готвия съпруг и за най-щастливия татко, за китайца и още парички! Още парички от Рики! За най-добрите приятели продължава от Рики! И още парички от китайца! За 3 талари за най-добрия майстор! И още парички пристигат, още 10 евро от Ангел Мошков! Продължава и за студио Генчева от китайца и от
Пандора Тамари пристигат парички. Продължава за най-щастливия татко. За Джими китайца. И още парички от наказателя на Пловдивския окръг Студио Генчо. И още парички пристигат за човека, който унищожи армията. Така казва Джими. И още парички. От Азарка пристигат парички. От гостите от гранична зона. И от Студио Иско още парички. Продължава Студио Иско, заместника на Студио Джими. Изгледайте крама. Изгледайте крама. Хайде! И не забравим за Ганчо стрелата! Яшаме стрела! Свет! Вижте така поздрави за гостите от Градин продължава! Свет! Яшаме! Свет! Хайде! От гостта от Тигъра, за градка от Тигъра, за бригадира. И ясната. Hadi bu beynine çalıştılar, elini Erkan'dan çalıştılar, elini Kastanisa'dan çalıştılar, 100 milyarda. Beyzer'de çalıştılar, 100 milyarda. Sağ olun, sularına bulsunlar, çalıştılar 50 milyarda. Sağ olun, sularına bulsunlar. Сега благодарим. Опрей кабел на микрофона си. Значи, продължаваме един много специален поздрав и 50 точки за DJ Криси финансова подкрепа. Специално за най-добрата и умна съпруга. Поздрави специално. Това е жената, която създаде студио Джими Китайца. Това е жената, която го направи човек с една дума. Добре де, хайде кичец играхме, не искаш ли един танц да ти пуснем? Оче взе по-горе. Едно горчиво не видях, тук стана извинен. Много болно не можа да снима камерата. Герми, пускай ефектите. Горчиво! Горчиво! Адиде! Браво! Вижте, може да... Една индийска песен. Една индийска. Али, диджей. Много да казва така нещо ново, нещо ще пее.
Дами и господа, представям ви гръцкия бюджет изпълнение на Стрелата груп. Яшаме Стрелата груп. Това е човека държава. Най-добрият мой брат. Значи, Ангел кани оркестъра, приятелите на дансинга и казва така, алете келас, докато обрешим на очарва. Айде, приятелите, компания. И за гостите от Гранит Монтовик продължава. Чек, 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 чек. Значи, Стрелата груп, селям алейкум. Кошмара на област Пловдив. Това е кошмара на област Пловдив, Ганча Стрелата. И за човека, който създаде Стрелата груп. Това е... Алейкум селям! Една паричка от Пандора пристига за Стрелата и за Джили! Най-голяма и тежка паричка! 100 евро пристига от Стрелата! 100 евро! Бюджетна продължава за най-щастливия танко и за всички приятели! И от Рики още една паричка пристига! Бюджетна продължава за всички приятели и най-вече за наказателя! За Стрелата груп! Това е човека държава и още 100 евро пристигат! И още 50 точки за най-добрия съпруг, специално за китайца, за най-готвия съпруг, от най-добрата майка, разбира се. Айде
специална компания за всички приятели, за всички колеги, оператори, музиканти и за мен специално Яшаве Ракпи и за най-добрия майстор, за Бандора Тарани. Айде силата, можеш ли на твоята кичия се играеш? Дай! За стрелата му душава, за най-децателя и за Сузи Генчо! Айде китайца! И за моя колега, за най-лошия звучител. За всички приятели. И за циганския моцар. Яшаве Ракпи. Айде шамбели! И без такова. И продължава кичека за най-щастливия.